Мечтай, дързай и смело върви напред. Чети, спортувай и готино танцувай. Бъди добър и винаги помагай. Усмихвай се и всички уважавай. Аз съм Еванжелин и съм на 5. Научих се да чета и игра свинг балет. Кака Ели много ни разтяга. В залата се не е аудио голяма драма. Тренировки тежки правя всеки ден. Или в залата, или в куча мама с мен. Дими плей първа и много други стъпки. Като викне как Ели, те побиват тръпки. На състезания трябваме златния медал. Купата е при нас, а другите отгоре ще си ходите у вас. Ще си ходите у вас. Идващата есен почвам при